като имаме предвид, че са рисувани 60-70 години, виж за какво става въпрос и в момента са абсолютно актуални. Много добре стоят. Значи, едно изкуство се проверява във времето. Просто е проверено. Много хубави, експресивни работи. Продължава обучението си в класа на професор Илия Петров. Той много силно оказва влияние в творчеството му, така че безспорно дамските портрети на Илия Петров му така опонират много с тази деликатна, нежна чувствителност и тоналност. След това той идва в Шумен и там всъщност най-дълго се задържа, както и вие споменахте. Тогава се разгръщат двата му много интересни стила. Това е този, който е кубистичния, монументално-кубистичния и други декоративния, постимпременистичния. Там вече ние можем да потърсим реминисценция не толкова с българските художници, колкото с европейските майстри, от които той се учи. Аз от Божица съм донесъл автопортрета и едно писмо има изложено, благодарствено писмо от Ермитажа, което е изключително интересно. Той беше преподавател там на специализация около 2 месеца и половина. В свободното време е ходил в Ермитажа и рисувал и е създал около 30 на акварели, които се смятат за надминати в световното изкуство. Пратих на Ермитажа този албум, описание, че той е работил в Ермитажа и рисувал и им подарих 2 рисунки. Той има и силна връзка, разбира се, и с неговите съвременници, поколението, към което принадлежи, за което споменах. Там също има една такова силно връщане към експресията на цвета, към тези по-монументални форми. Така че в никакъв случай не бих да го откъсваме, разбира се, от българските тенденции, но той е наистина един много самопитен талант. По-изразителни стават. Значи той е като хиперболът, нали? Преувеличаваш нещо, но толкова умерено добре е направено, че не ти действа, не те дразни. Да, това е момент.